Брюшитного бабвита носом. Крепапай. Така, да използваме бинокъла на бързо да го гледам. Добре. Много странно, не виждам никой. То склон бахти как диша. Добре. Добре, не виждам абсолютно никой. Чакай първо да видя тук е някой яко оръжие дали има. Добре, каква е разликата? Явно никаква. Добре, сякаш пришвам това оръжие. Така, някои гранати, нещо така. Добре, вече имаме и гранати. Добре, в момента трябва да има три места. Но хайде така и така съм тръгнал насам. Първо да минем това и след това... Eliminate the commander. Добре. Както казах, проблемът е, че в момента не знам кой къде. Ето тук има стълба. Ай, ай, айде! Добре. Нека да погледам отгоре. Да съм напълно сигурен, че няма да има изненади. Камаме един с горелка. Само това ли? Ой, там имаме още един. Много странно. Чути ли стълбите? Да. Добре. Къде е долу, явно има още някой. Добре, явно са повече, отколкото си мислех. Ще и са двама с горелка. Не един. Супер. Само трябва да видя този горелката, чай, че се връща. Мамкам. Ой, ти какво правиш там, ме? Е, what the fuck? Очаквах, че тос... се качи там отгоре, мислех, че по някакъв друг начин ще мине. Някъде му стрелят. А, добре. Как да е бит? Надявам се, никой друг вече не ме стреля. Така. Добре. Е, там сега трябва да отида. Днес не очаквах, че ония ще се качи така догоре. Но пак добре се справих. Този кон ме стресна. Така, не знам да използвам ли коня. Страх ми от това превозно средство от там.
Рвай кончу. Атака. Давай. Кога дотим към... Е, това на сам, което е. Ние тези ще ме забележат. Добре, не успяха. Така, сега наново да искам да го гледам. Добре, тук имат аларма, така че трябва да внимавам. Ето, ставим още един. Добре. Добре, значи имаме няколко аларми. Ето. Тук е едната и ето там е другата. Трябва да ги... Там набързо. Е, ти бъзкаш ли моя баш, тук ли трябва да минеш? Респер не ме забелязаха. Лошото е, че нямаме заглушителна, ще стане много по-лесно. Ако сме през горе, да не да има, сега ма цъфте. Я знах, че ще има. То сега кой ще обърне ли ме? Бъй. Трябва не мам за тази кола. Мри отминаха. Не се надявам. А, сериозно това ли беше командира? А, в сайт осли бе. Само се надявам този стоя да не се качи отгоре. Ейч. Въобще не го видях. Ще го чакам да дойде насам. Това бихме го. Да продължаваме нагоре. Добре, значи май три аларми са облизито. Нека да саботираме тази. И да изпращаме галова. Ой, има някой зад мене. О, не, всъщност. Добре. We were putting a great deal of trust in Zara's capabilities. But I had complete confidence that she would carry the day. Така, сега остане, това е там последното. Бре, обзето пристигнах. Така, отново ще трябва да го гледам. Така. Бре, имаме снайперист.
Просто искам да съм напълно сигурен, че знам всеки къде е. Да не станат накрая изненади. Ето го командира. Тук има още двама и танк. В момента танка е празен, смисъл няма никой в него. Така че ако успее да се добера по някакъв начин. Да, знам, че ще е малко шумно, но няма да ми е никак трудно да ги избия с танка. Е, како е, брато? Командирен, де да бегаш? Бре, със сигурност ще умра, да. Ами, не очаквах ония да влезе толкова бързо в танка. Ще се опитам ето този по някакъв начин да го убия. Да му взема танка. Готово. Сега ще видите ви. Сега първо искам да унищожа танковете. За да съм сигурен, че няма да ме погнат. Аре, още колко му са на този танк? Добре, как ти идея? Така... О, ето го снайпира се там, де има дебни. Брат, какво правиш? Оп, малко накриво. Хайде де. Това е много трудно умира. Какво правиш? Какво правиш? Как подявалите? Добре, защо го пропускам, не мога да разбера. А, ето. Ре, трябва да намеря командира. Играта, брат. Бре, само не знам къде остана командира. Някой те там стреля. Бой! Добре, готово. Знам, но този танк е много неточен. Гледайте. Бре, най-накрая го намерих. Мри.
Трябва само набързо да видя кой тук ме стреля. Добре, супер. И оттам с най-при с много мадраза. Оп, малко по-низко трябваше. Добре, Ой, насам. Супер, ето го и последния... не знам точно, чип ли са води или... или просто съобщение. Така, сега трябва да ти ето там, където е снайпериста. Надявам се да имам ясна видимост към него да го цъфна, че ме дразня. Здрасти. О, то с как успя се измъкне? See, the message had already been sent, my dear. Not the message you would have wanted. Lawrence was such a good host. It almost seemed rude to escape. I made sure to note the location of Lawrence's camp, of course. Which means the train knows too. Twice, you told that train everything was clear. But I told it exactly where to attack. The beast has your scent, my dear. And it's coming to slaughter you and your little band of rebels. First, the firestorm from the cannon. Then, up close with the troops to slaughter any survivors. Of Arabia dies tonight. He slipped away just in time. Tilkichi was a fool to think we'd ever stay after he escaped. The Carnivore won't stop hunting us. No, it won't. Let me think. The train's coming a long way. So it'll have to stop to take on water. That's where we strike. Agreed. I'll deal with any sentries, then rig explosives on the track. Yes, and I'll rally our fighters. When I blow the lines, the train will be trapped. So when you hear the blast, you need to attack them with everything you have. It's good. But you know that there's a chance the men may not come. You may set off those explosives and find you're out there all alone. You know that. I guess I won't know either way until I set it off.